Как се ражда един творец? Той се появява, когато душата му изкрещи, когато има нужда да бъде чута, видяна, разбрана. Децата са супер талантливи, много различни. С несигурна надежда, всеотдайност и постоянство, артистът се бори да изрази своя смисъл. Мисли, твори, отдава се. След време се оказва, че учителя остава следа в децата, точно толкова е вярно и обратно. А когато изкуството докосне хората, те не просто се преживяват твореца, те опознават и себе си. Така се раждат творците. За да живеят, да изразяват своето изкуство и да вдъхновяват хората. Обаче те имат нужда от сцена, от публика, от подкреп. С конкурса за авторска песен ние не само подаваме ръка на млади артисти в България, но им даваме изява на голямата сцена. 25 януари – един необикновен концерт, едновременно награда за 5 финалисти и финален етап в конкурса. Кой ще стане големият победител? Показахме на талантливите участници какво е да работиш в студио, да репетираш заедно с професионален бенд и да усетиш творческата подкрепа, от която толкова си се нуждаел. Даваме това, което можем, за да подкрепим и ние младите изпълнители. Запалихме искрата на вдъхновението, която сега гори все по-силно и променя живота на млади български творци към по-добро. Сега вие имате шанса да подкрепите младите таланти на България, за да има хубава българска музика, за да има творци и произведения, които ни карат да гледаме навътре, вместо навън. Станете част от концерта на фондация Денислав Тодоров. Станете част от публиката, която младите ни артисти заслужават. 5 ни финалисти ще се борят за вашия глас в надпреварата към голямата награда в конкурса на фондацията. Професионален студиен запис на тяхната авторска песен. Подкрепям младите таланти на България. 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 Очакваме ви на 25 януари от 18 часа, зала 11 на НДК. Билети в билетния център и сайта на НДК.